ще ви очакваме отново. Заповядайте, мили мои следващи гости. Журналистът Николай Кръстев и професор Румен Кънчев. Професоре, драго ми е. Професоре, че студим се. Ники, не се сърди. Не. Само столчето. Пред представяш журналистът. Да дигнем столчето. Но обаче казаха за професор Кънчев. Така, уважаеми зрители, за какво ще си говорим? Вчера едно изявление на Жозеп Борел предизвика нашето внимание. Той казва така, спрем ли да помагаме, Путин ще победи Украйна за 15 дни. Какво означава това? Дали е единствено в рамките на политическото говорене или има наистина основания резонни и през експертизата на професор Кънчев? Да. Като експерт и, като и през експертизата на господин Кръстев, моя колега, има ли резон в една такава изява? Ами вижте сега, положението на фронта в Украйна не е толкова добро за украинците. Преди два месеца мисля, че генерал Сирски, началника на генералния щаб на украинската армия, даде едно широко голямо интервю в Guardian, така, в което той каза, че по всички системи оръжейни съотношението е 3 към 1, 2 към 1, 12 към 1 в полза на руската армия. Така че Украйна се намира в тежко положение. Сега контекста, в който се е направил това изявление Жозеф Борел, аз не го знам, не можах да го намеря контекста, да видим точно за какво става дума, но наистина и в контекста на поправките, които бяха направени в новата ядрена доктрина на Русия, поне това, което излезе така от оттам, е ясно, че Украйна се намира в доста тежко положение от военна гледна точка. Почти няма придвижване на фронта, на източния фронт, а плацдарма, който завладяха в Курск, руснаците го пропускат и го изключват от играта към момента. Това е според мен положението и трябва да видим нататък дали ще се стигне до мирни преговори, защото поправките, които прави руската страна на ядрената си доктрина, подсказват, че те подготвят доктрината си евентуално за някакво съгласуване, за някакво пазарене, както се казва на езика на науката, с Запада и с Украйна. Господин Кръстев. Ами, за мен от това, което и професор Кънчев много така добре каза, е, че нещата на фронта не стоят много добре. Но истината е, че и руската страна понася много загуби. За първи път вече се връщаме към цифри от човешки загуби за руската армия и за руските наемници на украинският фронт в порязъка между 1200-1300 на дневна основа, което означава, че това са данни на британското военно разузнаване. Не ги казва Николай Кръстев в случая, но са факти не много си сериозни. Не, не си ги измисля. Да. Може да съвпада. Може да съвпада. И рисковите са много сериозни. Това означава, че човешките загуби и на руската страна не са много малко. Също така, риск е, че може да бъде обявена допълнителна мобилизация. Но хубавото в тази част е, че... В Русия ли? Да, в Русия, да. Но хубавото е, че тези, които бъдат ангажирани в тази мобилизация, те няма да могат веднага да отидат на военния фронт. Тоест, ще трябват поне едно от 3 до 4 месеца. Тук професор Кънчев е по-добър в този вид военен анализ, какво означава една такава ситуация. Но факт е, че руската страна буксува. Да, тя напредва, но в дълбочина не може да постигне своите цели. Помните си в началото на войната, казваше се Киев за 3 дни, после да, за... Да, очакваше се... Един месец, оказа се, че нито едното от двете не е вярно. Но факт е, че нещата не стоят добре в крайна сметка. Професоре, обяснете това със свикването на мобилизация. Дори ако се случи тези 3-4 месеца, за какво ще са необходими, за да влязат чак тогава, след тези месеци, на практика хората? Господин Кръстев е абсолютно прав. Съгласен съм с него, че без мобилизация Русия не може да преодолее Украйна. Сега лятото Путин даде две интервюта, в които каза, че
до края на тая година трябва да стигне руската армия, която е на полето, на бойното поле, около 800 хиляди, а до 25-та година, началото на 25-та година, 1 милион и 600 хиляди. Всички тогава казаха, че това е нереалистична прогноза, но тя е военна прогноза, защото винаги при настъпление трябва да създадеш съотношение 3-4 към 1, за да бъде успешно настъплен. Тоест, реалистична ли или не? Защото казвате, не е реалистична, но е военна. Тя не е реалистична да се постигне, според мене. А иначе това е цифрата, която трябва да се каже. Защото в момента, пак по данни на британското разузнаване, 520 хиляди са руските войници на фронта и за Украина не се казва, трябва да са малко повече, защото те успешно възпират за сега опитите за пробив на руската армия. Има едно нещо, което е така много, много любопитно от тук нататък. Въобще на червените линии, за които говорят политиците, дали са постижими за военните. Пред военните и военното ръководство на НАТО, защото знаете, че НАТО е фактически военно-политическа организация. Лучше захващаме тази тема, защото имаме един друг въпрос в контекста на предизборната кампания, но след малко. Но за военните няма червени линии. Така. Червените линии ги чертаят политиците. Те решават докъде може да се простре една война, военна операция и как може да се развие този въпрос. Истината е, че военните могат да постигнат своите цели. Въпросът е дали политиците и политическата част на НАТО е готова да стигне до края в намеренията си, в подкрепата си за Украина. Виждате, че първото посещение на Марк Рюте, новият генерален секретар на Алианса, беше не някъде друга, да е именно в Киев. Тоест, Алиансът продължава да бъде ангажиран с ставащото в Украина и на украинския фронт. На този фон, професоре, се чуват все още политически заявки пред това у нас от различни политически формации. Няма да влизам в конкретика, в предизборна кампания сме. За веднага закриване на военни бази в България, после напускане на НАТО, след това да имаме наша си армия, да си я въоръжим, да си набавим хората. Как ви звучи това нещо на вас? Ами, това някак си видяхме ги откъде до тези призиви, но те са неадекватни на съвременността. Реалистични ли са подобни абсолютно заявки? Нереалистични. Първо, защото една армия се струва много по-скъпа, ако ние я поддържаме. Освен това, ако ние решиме наша си армия, както каза един ваш събеседник вчера или онзи ден, тук в това студио, тя ще... Казват, никога... че пари има. Аз понеже е веднага това. Казвам, добре, докъде пари? Значи, добре. То не е само армия. Ще ви кажа и с парите. Казармата ли ще връщаме? Това е много важен въпрос с парите. Значи, военното оборудване, така. Това трябва да го знаят всички подобни лектори, то не е като си купиш Мерцедес. Имаш пари, отиваш, плащаш и ти дават Мерцедес. Значи, оръжие се продава само на тия, на които имаш доверие. Ако имаш доверие, ще продадеш оръжие. Ако нямаш доверие на България, няма да й дадеш оръжие. Тоест, какво казвате, ще е трудно още в самото начало да влезем в идеята да намерим някой да ни продаде оръжие. Кой ще ни продаде съвременно оръжие при тази ситуация тежка в света? Особено има и друг момент, че оръжие модерно, свръхмодерно оръжие има три държави. На първо място САЩ, да кажем до някъде Русия, на второ място Китай. Това са държавите, от които може да се купи оръжие. Дали пък не е възможно да разчитат на Русия, говорейки така? Тази война показва, че Русия изостава с едно поколение оръжейни системи от американците. Това го казват китайците, те го наблюдават също, те всички наблюдават развитието на бойните действия. Така че, да, може да се вземе малко преди 2014 година. Генерал Дворкин каза, че най-добре в България да разположим C-300, 4-5 бригади и по този начин да осигурим и част от европейската отбрана. Тогава имаше една идея да се направи съвместна европейска и руска отбрана в Европа, но руснаците след това не спазиха своите задължения и тази идея се разсъхна. Така че с оръжието може да имаш много пари и да не можеш да си купиш съвременно оръжие. Неутралността е нещо скъпо. И това го виждаме какво става в Сърбия. Сърбия, която все още продължава да бъде военно-неутрална държава, трябва да купува непрекъснато високо на
сега не мога да кажа високотехнологично, професор Кънчев каза по какви причини не може да се купува, просто защото ви няма доверие. Но факт е, чето, например, Франция продава своите рафали на Сърбия. Своите военни самолети, които наистина се доближават до F-35. Тук професор Кънчев ще каже в каква степен, но се доближават. Да бъдем военно неутрални, да създаваме своя военна армия, това е просто нонсенс в момента. Имаме да сте неутрални е скъпо нещо. Имаме ли възможност изобщо да го направим това? Дори нямаме да гледаме към тази идея, възможно ли? Няма такива финансови ресурси. Да, ти виждате, че не може да купиме тази конфигурация от американски военни самолети вече повече от 10 години. И въпросът тук не е само за парите. Въпросът е, че, както каза професор Кънчев, пак ще го цитирам, няма доверие. До сега ви нямаха доверие. Да, член сте на НАТО, но просто доверието беше. И тук всъщност дискусията, която искам да направим, не е за това дали е добра тази идея или не. Изобщо не искам да разсъждаваме на този въпрос. А по-скоро да си представим доколко е реалистична тази заявка ще ви кажа, от страна на политиците. Значи, за да поддържаме отбраната на страната в състояние, което беше преди края на студената война, ние трябва да изградим 140 или 120 хилядна армия. 120 хиляди войници означават всички майки да изпратят децата си в казармата за една или за две години. Второ, да построим казарми. Трето, сутрин, обед и вечер тези хора трябва да се хранят. Четвърто, дрехи. И така нататък, и така нататък. Ние всичко това го нямаме. Трябва да сходят на стрелби. Трябва да се обучават. Разбирате ли какво означава това нещо? Кой от обществото, коя част от обществото ще е съгласна с това? Значи, едва ли майките ще искат децата им да ходят пак в казармата за по 6, за по 12 години? Беше прокарано в Министерството на отбраната при 2-3 години, ако не се лъжи от министър Каракачанов, такава идея, пожелание. Но никой не отиде. Освен това, ако сме внимавали в това, което каза президента, върховният главнокомандващ на въоръжените сили на България, след заседанието той каза, че от 100 места във военните училища, 40 само могат да бъдат заети. Няма кандидати дори за офицерското ниво. Дори да станат офицери, макар че един офицер, дори при първото си офицерско звание взима заплата колкото един професор, да речем, примерно. Тоест, вече е пречупена тая тенденция на тези големи армии, които едно време, по време на Варшавския договор, бяха изграждани и които бяха, за които беше нужно, нали, да се хвърлят огромни усилия, нали, огромно превъоръжаване и така нататък. Ние не можем нито да поддържаме личния състав на такава армия, нито да подсигуриме командния състав, офицерския състав, защото къде ще се учат офицерите? На високото командно ниво. Сега те могат отидат в САЩ, в Франция, в Германия. Обикновено средния командния състав се обучава. Нали? И разбира се, да се превъоръжим модерно. Супер, защото всички наши съперници тогава биха имали по-високо технологично и по-добро оръжие от нас, както и в момента това е така. Господин Кръстев, да, само говорене тогава? Това е политическо говорене. Обаче не само предизборно, искам да ви кажа. Не е предизборно, но това е политическо говорене, от което нищо не следва да ви кажа. Просто защото, вижте, ето войната в Украйна го показа. Войната се печели в високотехнологичния сектор. Виждате вече дронове се включват, виждате вече се включват нови системи, по които може да бъде блокирана вашата електронна система, може да бъде създаден хаос на много километри навътре в територията на Русия. Виждате докъде стигат дроновете, как се влияе върху... Ето вчера, например, беше поразен един от най-големите медийни пропагандни гиганти в Русия. Беше спряно цялото излъчване на една от големите медийни групи в Русия, на което разчита Кремъл в своята така пропаганда, като говори за войната. И всичко това стана пак по този начин, чрез хибридни атаки, чрез действия, които влияят върху стабилността. И голяма част от руското население вчера, например, не беше информирана за много от тези неща. Каза се, че имало някаква повреда. Да, но тази повреда беше предизвикана от една голяма украинска група хакери, които постигнаха своето. И вече не е необходимо да имате 140 хиляди военни, както казва професор Кънчев тук, а е необходимо да имате високотехнологични решения, както, например, прави Израел.
както например правят Съединените щати, Русия изостава, нека да кажем истината в този случай. И това са факти, които за експертите безспорно правят впечатление. Имаше едно интервю преди две седмици, статия в Foreign Affairs на генерал Мили и на шефа на Google, не знам дали Николай го е прочел, но го препоръчам, в което той казва, че ако радикално не бъде поставена на високотехнологично ниво американската армия, до 10 години тя ще бъде настигната във всичките предимства, които тя има пред китайската и до 15 от руската армия. И той апелира точно към тази, нали, високотехнологична, към всички системи и оръжия трябва да бъдат обвързани в един високотехнологичен блок. Така че да се реализира точно този параметър, за който говори и Николай. Това ще изисква построяването на друг тип армии. И даже статията предизвикателно на бившия началник на Генералния щаб на Американската армия, генерал Мили, който цитирах, завършва: за сега САЩ не са готови. Нямат такава армия. Тоест ние трябва тепърво да започнем да изграждаме, казва той. Какво остава за Русия и за Китай? Тоест така стоят нещата. Те са високотехнологични вече системи. Виждаме, че изкуственият интелект доминира. Модули на изкуственият интелект решават задачи на бойното поле. Парадигмата е нова вече в военните действия. И вече не толкова човешкият фактор. Да, човешкият фактор няма да бъде заменен. Но истината е, че промените, които се случват в военния сектор, е много сериозна. И това ще влияе върху развитието на всички бъдещи конфликти. Например, това, което сега, понеже ние говорим към за Украина тук, но това, което и професор Кънчев го каза преди малко, Китай гледа много внимателно какво се случва на украинският фронт. Китай не се готви за военно решение на тайванския въпрос. А това е нещо, което тепърва ще бъде следено от всичките наблюдатели в световен план. А ние не говорим много за това. Трябва изречение да прибавя към вашия предишен въпрос, който е много смислен. Представете си, че вече е започнала тенденцията за построяването на такъв тип армия. Как България и кога и за колко време и с какви пари тя ще построи подобен тип армия, ако не е част от някаква силна организация като НАТО, която ще и гарантира подобни системи. Ето сега възниква въпроса за построяването на противоракетна отбрана специално за Източна Европа, във връзка и с заплахите от Русия. Кой ще построи тази противоракетна отбрана? Еми само американците могат да я построят. И те ще построят европейски сегмент на тази противоракетна отбрана, който ще бъде част от глобалната противоракетна отбрана на САЩ, така че ще бъдат запазени от ядрен удар всички държави, които са членове на НАТО, от Европейския съюз, от Европа. Тоест, ние не можем да си позволиме, нали, да бъдем сами и неутрални и да бъдем адекватни на стратегическата среда за сигурност. В свят, който е взаимно свързан, няма самостоятелни играчи. Има няколко, разбира се, но те пък зависят от другите по-големи играчи. Аз ви благодаря, господа. И ще замълча и няма да добавя от своя страна какво мисля. Ще го направя след финала на предизборната кампания и ще ви поканя отново, за да разискваме отново вече в конкретика с имена, с заявки и политически формации. Доколко реалистични бяха тези заявки по време на предизборната кампания. Благодаря ви за този коментар и за този анализ, който направихте в нашето студио. Сега реклама, уважаеми зрители, ще направим рязък за вой, защото очаквам тук при мен за най-голямо удоволствие професор Тодор Кантарджиев, с когото да ви информираме и да ви дадем полезни съвети как да се предпазите от COVID, който доста сериозно се разпространява в момента. По-лекия вариант е и все пак хубаво е да спазваме някакви мерки. И грипа. Кога очакваме пика на грипа, очаквам да разбера от професор Тодор Кантарджиев, който след малко влиза в студиото ни, така че останете с нас. Thank you.